И от 19 на Ботевраца започва есения полусезон на новото първенство с гостуване на Славия. Това определи тегленния днес в София жребий. Шампионатът стартира на 12 и 13 август. Останалите двойки в първия кръг са Монтана – Левски – София, Локомотив – Пловдив – Берое – Стара Загора, Септември – София – Марек – Дупница, ЦСКА – Лудогорец – Разград, Черноморе – Варна – Черноморец – Бургас, Дунав – Русе – Нефтохимик – Бургас и Пирин – Благоевград – Ботев – Пловдив. Програмата на Ботевраца през есента предвижда още домакинство на Дунав, гостуване в Благоевград на Пирин, домакинство на Монтана, следва гостуване на Левски в София, домакинство на Ботев Пловдив, гостуване на Нефтохимик и Берое и домакинство срещу Черноморец. В останалите кръгове врачани гостуват на Лудогорец, приемат Марек, гостуват на Локомотив Пловдив, посрещат Септември, гостуват на ЦСКА и завършват есения полусезон с домакинство срещу Черноморе.